Имате куп документи, но просто няма време да ги превърнете в видео. Днес ще си говорим за нещо много интересно. Ще разгледаме един инструмент на Google. Казва се Notebook LM, който може да направи точно това – да превърне текст и дори YouTube клипове в готови видеопрезентации. Нека видим как става цялата работа. Всеки, който се опитвал да създава съдържание, знае колко много време отнема. Да вземеш някакъв сложен доклад и да го превърнеш в кратко, ангажиращо видео, това са часове работа. Ако можеше да стане почти автоматично. Точно тази идея стои зад един съвсем нов инструмент. И ето го и решението. Нарича се Video Overviews. И това е ключова функция в Notebook LM на Google. Всъщност, това е изкуствен интелект, който сканира източниците, които му подадете и генерира цялостно видеорезюме. И то не какво да е, а такова с слайдове, с глас зад кадър, с визуални елементи, пълен пакет. Добре, ето как ще го направим. Планът е в 4 стъпки. Първо, как да подготвим изходния материал, което е супер важно. След това, самото създаване на видеото, стъпка по стъпка. Трето, как да го подобрим. И накрая, разбира се, как да го експортираме за финалния продукт. И така да започваме. Всичко започва с подготовката. При работа с изкуствен интелект има едно златно правило, което е каквото му дадеш, такова ще получиш. Notebook LM не прави никакво изключение. Добре, преди да продължим, няколко бързи, но важни уточнения. Функцията е достъпна за потребители с акаунт в Google Workspace, т.е. не става със стандартен Gmail. Също така, трябва да имате навършени 18 години, а в някои организации може да се наложи и одобрение от администратора. Просто да си има предвид. А с какво може да го нахраним този Notebook LM? Тук спектърът е доста широк, което е супер. Говорим за Google документи, презентации, PDF файлове, уеб страници и дори транскрипции от YouTube видеа. И тук специално за YouTube има една много важна подробност. Notebook LM всъщност не гледа самото видео. Той чете текстовата му транскрипция. Така че, ако искаме да обобщим някое видео, първо трябва да сме сигурни, че той има добри и точни субтитри. Това е абсолютно ключово. Добре, стига с теорията да преминем към практиката. Време е да видим как точно се случва магията. От празния екран до първата версия на видеото. Процесът е направен да бъде наистина лесен. Свежда се до 3 основни неща. Първо, създавате нов проект, нарича се тетрадка. След това добавяте вътре всичките си източници. И накрая отивате в секцията Студио, където започва генерирането. И вече като сме в студио, действието е буквално едно. Избираме опцията Video Overview. Това е командата, която събужда изкуствения интелект и му казва «Започвай да работиш». Но тук идва един много важен момент. Преди AI да започне, ние му даваме насоки. Можем да му кажем за кого е това видео, каква е целта му, дали да обучава или просто да обобщава. Можем дори да изберем език и стил на говорене. И ето какво се случва зад кулисите. Алгоритъмът започва да чете всичко. Извлича най-важните идеи, създава поредица от ясни слайдове, за да ги илюстрира и накрая генерира глас, който да разкаже историята. Всичко това напълно автоматично. И буквално след няколко минути – готово. Имаме първа чернова. Можем да я пуснем и да видим какво е сътворил изкуственият интелект. Разбира се, нека сме наясно, тази първа версия е само отправна точка. Сега идва нашата роля да вземем тази основа и да я превърнем в нещо наистина завършено. Тук обратната връзка от хората, които вече го ползват, е много полезна. Те казват, че понякога резултатът е малко, еднообразен. Решението обаче е просто. Проверяваме сценария за яснота и не се колебаем да опитаме отново, но с леко променени инструкции. Итерацията е ключът. Хубавото е, че Notebook LM ни дава пълен контрол. Можем да редактираме всеки ред от сценария, да разместваме слайдовете както си искаме или дори да накараме AI-ът да извлече и добави повече конкретни примери от източниците. А какво да кажем за визуалните елементи? Ето тук е разковничето. Изкуственият интелект ги извлича директно от документите, които сме качили. Изображения, диаграми, цитати – всичко идва от нашите източници.
което означава, че ако искаме видеото ни да изглежда добре, трябва да подготвим източниците си. Най-добрият трик е да използваме Google Slides, които са пълни с картинки. Добавяме илюстрации и в другите документи. А добрата организация с ясни заглавия също помага много на алгоритма. Добре, да кажем, че сме минали през всичко това. Видеото е готово, редактирали сме го в Notebook LM и изглежда добре. Какво правим от тук нататък? Ако искаме да го вдигнем на следващото ниво, можем да го изтеглим и да го вкараме в софтуер за видеомонтаж. Там вече можем да добавим музика, допълнителни кадри, известни като B-roll, да направим по-хубави субтитри, всичко е в наши ръце. И така, нека обобщим най-важното. Ключът към успеха се крие в 3 неща. Добра структура на източниците, експериментиране с инструкциите и използване на визуално богати Google Slides. В крайна сметка всичко се свежда до подготовката. И всичко това ни води до един голям финален въпрос. Инструменти като Notebook LM безспорно правят създаването на видеосъдържание много по-достъпно. Означава ли това, че съвсем скоро всеки ще може да създава видеообяснения с лекотата, с която днес пишем имейл? Това е интересен въпрос, нали? Времето ще покаже.